Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес отново се намираме в PC Building Simulator 2. Много се радвам, че играта ви хареса. Само преди да започнем. Да пуснем музиката. Така. Въпреки, че намалихме... Предния път някой ми каза... Изобщо не гледах какво правя. Сега да вземем тоя компютър. Слагаме го тука. Какво трябва да ти направим на тебе? Replace CPU. Окей. Така. Отваряме. Камерата пак прави филми. Значи обещавам ви, следващия епизод на PC Building Simulator просто ще запиша камерата отделно. Ще си запиша камерата отделно и няма да имаме такива проблеми. Наистина не знам какъв може да е проблема ся. Изкарай го тоя. Инсталирай новия. Така. Инсталирай ся Tools. Термопаста. Готово. Това е затворено. Трябва да сложим кулър. Ето тоя кулър, защото това си е неговия. Кабел. Така. Преди да продължим обаче да ви напомна. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала ми, ако ви изкефи. Защото това е най-лесният начин аз да продължа да правя видеа. И вие да ме съпортвате. Така. Тръгнали. Окей. Затвори панела. Готово. Готови сме. Така, това е за апгрейд. Тук трябваше видеокарта да сменяме. Да, сещам се. Може ли да ги развъртиш тия работи? Така. Трябва да свалим естествено старата видеокарта, няма как да апгрейднем с нова, ако не сваля старата. Така. Ще трябва да разкараме и това. И сега вече можем да инсталираме е това. Готово. Кабели. Мале, забравял съм какво е да трябва да ги цъкаш, е така, аз в първия PC Building Simulator преди толкова много време си взех апгрейдите, де ти трябва за да ти се свързват автоматично. Сега обаче аз не съм прост, докато се включва компютъра ще ги правя тия работи. Така, за да може когато сложа последния панел, вече сме готови и директно да занеса компа. Ефикасност се нарича, хора. Ефикасност. Така. Сега, дай ми имейла. Парите. Изтриваме го. Изтривам имейла. Изтрий. Това го асептваме. Тук иска апгрейд. Adata XPG Core Reactor 650, дай ми шопа. Power supply 650. Ето това, нали? Core Reactor 650. Да. Така. Изтрий. Да ти плата $500, за какво? Мога да продаваш компютри... О, плащаме директно? Така... Я да видим обаче това къде е? Окей, не са изчистили тука в никакъв случай. Не знам, сигурно ще трябва да ги правя. Дайте да приключваме деня. Чай всъщност. Delivery. Не съм ги поръчал.
Да. Next day delivery by now. Така. Добре, че се сетих. Добре, че се сетих. Дайте да приключваме. Имам си тук хелуински бомбонки. Игра, може ли да заредиш? Между другото, PC Building Simulator 2 зарежда супер бавно. Напишете ми в коментарите, ако знаете как мога да, какво мога да направя, за да зарежда по-бързо. Наистина, играта зарежда страшно бавно. Е така, 3 минути ми е зареждало минимум, за да мога да почна да снимам това видео. И в момента виждате какво се случва, като приключваме дните. Така, Room for Expansion. Уууу, ето, оправили са ми го. Шшш, имаме бахти бруталния магазин. Само това ще ви кажа. Имаме бахти бруталния магазин. За тук обаче чайте да цъкнем таблета, ще видим как седат нещата. Spares and repairs. Аха! Купуваме тия работи. Move to PC and sell it. Така, само че трябва да сменим ръмта. Ясно, значи купуваме счупени компютри с парите, дето изкарвам от сервиза. Поправяме ги и ги... Това е бахти якото. Така. Сваляме счупената рам. Сега с магически имам същата рам. Така. Сега не трябва да го включвам, нали? Добре бе, за какво ми е да го включвам? Или за какво ми е всичко е така? Не мога ли да пусна тока и монитора и да видя, че работи? Окей. Така. Окей, взимаме компютъра и го слагаме. Окей, е тука. Така, sale price. Аха. Как да окръстим компютъра? Де да нам? Топ мизерен комп. Де нам? Сейф? Сейл прайс 1000 ли бе? Така, о, имаме бонус за това, че съм кръстил компа. Окей. Okay. И сутринта ще мога да видим дали е готово. Окей, okay, добре. Значи в такъв случай дайте сега да се позанимаваме тук с основната ми работа. Макар че много бързо, ако... Не, говори ми рала, много бързо... Опа. Това ще спре да ми бъде основната работа. Защото... What? Имаме принтер ли, бе? Добре, нямам го, но явно ще можем да... Да купим принтер, така, жълто. Чайте, че не помна, иска ли по стъклото или не. Do not customize glass, окей, okay, добре. Значи взимам го, да седи изключено. Така. Това не знам кой го е излагал, че изглежда добре, ама... Сто черно-червен билд, да му направя жълта кутията. Далеч не е добра идея. Просто далеч не е добра идея това. Така. Окей, се бояди съм. Ща, що не го цъкнах на хард, но съм зле. Добре, компа е готов. Поне не трябва да ги включвам. Поне не трябва да ги включвам. Като са по този начин. Опа. Се забравям. Мисля да почна между другото. Просто да не ползвам само тази станция, а да си ползвам различните.
Нали, та да остава примерно винаги да е за апгрейд, да ползваме друга за кустомизации и така нататък. Така, така. Готово. Можем да го разкараме. Дай. Инсталирай. Някой ма последва в Twitch току-що. Някой ма последва в Twitch. Иначе камерата ми отново е супер сбагясана. Добре. Би трябвало да се оправи. Ако вие не сте ма последвали в Twitch, последвайте ма в Twitch. За да може когато пусна най-накрая стрим, да е такова. Да ви излезе нотификация и да дойдете да гледате. Сега свържем всичките кабели на света, братле. Всичките кабели на света. Така. Цак. Добре. И докато се включва, слагаме панелите. Един панел. Втори панел, готово. И дали мога да направим още един комп, ми е интересно. Дали ще мога да направя още един комп? Така. Окей. Окей. Това го асептвам веднага за кустомизация. Да сложим стикери на кейса съвсем... Окей, явно ще отключим принтера. Това какво е? Това е SSD. Значи дай ми шопа, за да съм сигурен, че ми е купено, не за друго. Изтрий. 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 А дата Ultimate SU 650. Storage. А дата Ultimate SU 650 960 искаш, нали? 960 гигабайта. За тука. Добре. Shop. Checkout. Buy now. Така. Дайте да видим какви компове мога купа. О, сейчас що не ги взема всичките, бе. Бате, взимам ги всичките просто. Оставам с 500 долара и какво такова? Ся. Тука кое ти е счупено на тебе? Моля, разбера. Кое не ти работи? Така. Това ли не ти работи? Не, това си работи. Връщам го. Че да пробваме. Ще тръгна го включвам. И като тръгна го включвам, би трябвало да разберем кое не работи. Така, има процесор, има RAM, има сторидж, има карта. Едната плочка RAM не работи. Да, едната е счупена определено. Само че откъде да знам коя е. Broken, да. Те и двете са broken. Дайте ги продам като цяло. GeForce Dark Red. Така, от тук мога отворим шопа.
Photoshop. Memory. Осем гигабайта, 3000. Така. $100 струва това. Да вземем втория комп. Така. На тебе какво не ти работи? Щеш да е хубаво преди да ги тръгна и купувам да запомна на кой кое не му работи. Кое изглежда по-ефтино отколко трябва да е, не знам. Дай. Видеокартата. Тръгва да се върти, но монитора не тръгва. Видеокартата е. Да. Ще слуваме тази 750 яйка. Така. Окей, вече трябва всичко да е точно. Добре. Работи си. Дайте го чекнем за вируси, защото знаеш ли като цяло? Може да има вируси. Добави програма. Вирус сканъра. Не ма карай да преинсталирам компа. В туториала не ма караше. Не ма карай в момента. Окей, добре. Това ще е най-досадното. Окей, няма вируси, акшеле. Така. Можем да го оставим този комп да се продава. Чакай. Топ коноп. За да вземем бонус за парите. И го продавам. И последния комп, който поръчахме за продажба. Него какво му има? Дали мога да го оправя с някоя от частите? Естествено... Много съм разглезен. Ще това е някакъв мега топ компа между другото. Но наистина не знам какво не ти работи. Захранването е счупено. Захранването е счупено. Хубавото е, че имаме някакво захранване. Принципно захранването де, че му сложа отвратително. И не може да изкара тия карти. Со захранването де, че не мога да подкара тия карти. Обаче не знам дали това ще е проблем, защото сме много рано в играта все още. Всъщност това е 550 вата, така или иначе. Не знам как две видеокарти подкарваш с 550 вата захранване, но ти си знаеш, брат. Еми, минаваш на 450. Сега с 550 си се справил, минаваш на 450. Така. Сега да свържем абсолютно всичко отново. Така. Готово. Включвай. Окей, работи си. Тръгна, това е важното. А то за какво има две видеокарти и i3, моля, разбера. За какво ползваш две видеокарти и i3? Какво трябва да прави този компютър, че му трябва две видеокарти, но пък и i3 да му върши работа? Нямам никаква представа. Шибай! Сума акита. Така. Продавай, а така. Сега ме бахти, между другото е така. Мисля да направя някакви скриншоти за тъмнел. Да, това определено ще ми бъде най-добрият тъмнел. Сега обаче да ходим да приключваме деня. Първо. Да си поръчам ръмта.
За да няма проблеми. Много странно, че не са ми свързани шоповете на двете устройства. Принципно би било логично, нали, ако купиш нещо от компа да ти излиза на таблета и обратното, нали, да си с една обща количка. Ама знаеш ли ги. Така, от таблета мога видим какво сме продали ли, бе? 428. Окей, значи толкова струва, за толкова сме го продали, мале. Е, това е, продадахме всичко. Сега. Започвам с ей тоя комп. Защото така или иначе е тука, слагаме му новата ръмчица. Включвай го. През това време. Така е, това вече е... Не, и това някой знае какво между другото. Макар че има бая рам. Принципно по-напред в играта, като стигнем, мисля да... Ето както има някакъв компромис много рам. Или да... Мастър... Рам. Така. Или да взимам малко от рамта и да я ползвам другаде, или да му бъвкам някои от другите части, за да става още по-брутален. А, ти какво искаш? Ти си за къстамайз, окей. Кейс модинг, така. Аре сега да разберем за стикерите. А, окей, не е принтера. What? Ясно. Така. А то пичага иска ли по стъклото, не знам. Така. А моля ги правя по-малки, май не мога. А... Така. Искаш ли по стъклото, е мъжки? Ми не пише. Така. Мога да го оставя тука. Дай ми парите, изтрия имейла. Сега да оправим тоя комп. Естествено. Поне ми го изписва веднага, дори сам да не съсета. Така. Това е SSD, сега 100% ще е отзад. И аз ще отварям грешната страна. Да, какво ви казах. Къде е SSD-то, бе? Аз май не трябва да вада нещо друго. Това го продавам, защото е щупено. Така. Кабел. Сега би трябвало да мога да се включи, нали? Не би трябвало да трябва да инсталирам Windows или нещо такова. Защото все пак не съм умахнал стария хард. Окей, справя се са. Добре. Е, гледайте тия маняци как си насрали кейса с боядисване и стикери и такива глупости. Това е имало стъкло, ние го видяхме панела как е изглеждал. Това е бил стъклен панел. Така. Сега, дай ми парите, продай. Асептваме, тук обаче ще се мисли като дойде компа, апгрейд до 16 RAM. Дом 8 да ме коще 4-4. Така, memory, red, 1-2. Опа, имейл. 10-60, 6 гигабайта.
GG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 G
Ние имаме само една 10-60 отключена, тъй че малко е сета. Изтрии. Така. Дайте видим дали мога да взема някакви компове. Тук имаме някаква еска, някакъв медал. Яко. Така. Ако мога ми ядеш едно лище, да знаем какво поръчам, не за друго. Аз рок. Това, мисля, че това трябва да е дъното. Z590 тайчи. И това е Razer кутията. Razer. На бялата. Добре. На бялата. Захранване XPG Pylon 550. На черната Pentium 6500. И на сивата кутия. Сива Доминатор. Това е RAM. Плат 8200. Купи. Така, надумкахме всичките пари. Дайте сега почнем малко по малко в шопа да поръчваме. Почваме с дъно. Z590. Той му е такова. Дайте да вземем по-яко. Което е за същия сокет, нали? Добави в количката. Следващото е захранване. Ще му вземем по-хубаво. Неговото е 550, ние ще вземем 650. Дай ще вземем 750, защото мога да го направим по-хубав, да е по-скъп. Сега тук трябва ни Pentium 6500. Това е Skylake. Не. Не знам какво е. Би трябвало да е... Не. Сокет 1200. Така. Еми ще вземем 6600, защото е единствения по-хубав. Плюс 5 долара, ама 5 долара са 5 долара. Така, автобаскет. И последното е RAM. Доминатор 8 гигабайта 3200. Тук ще вземем същото, защото не знам дали има една или две плочки. Така, дъното за храна. Окей. Купи ги. Даже дали не ги взема same day. Не, аре ще ги вземем next day delivery. Няма да дам 100 кинта отгоре. Пък ще ги оправим комповете на следващия ден. Сега можем преспокойно да приключваме End Day. Добре, добре, кеф има това, че са го добавили с, отпред с магазинчето за компютри. Това е много nice touch. Но хора, смятам тук да сувам край на това видео. Благодаря, че гледахте, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страница на Мирон, последвайте в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай бай. We'll be right back.